Ако знаеш колко е лопатата... 28 е тази. Там някъде. Мятаме го. Дай ми какво слагаш? Чакай бе, чакай, къде е? Кой па? Намерено е на плажа в Приморско. Колко те е пеята? 22. Там някъде. Защо не си го дал на музея? Още 5 сантима, 20 и толкова. Защо не си го дал на музея? Не го щяха. Регионалният ловешкия музей не го поиска. Каза ми, че съм престъпник и да го заровал там, дето съм го намерил. Чакай бе, стига спокойно. Аха, видим. И сега тук изчистихте ли го от други букуци? Мика. До 60 сантима е проверено, че няма Че леко пристъпен тука, леко пристъпен тука. Клечката за зъби. Сега на колко е? Кой да ти кажеш? на 27-8 сантима. Около. Опа, чай, ще се сечира човека лопата. Първо сгъна. Няма сгъна, разгой. Давай. О, ви сте с два, не често. Ай, сега си мерим. Чакай сега, един напуска по-ръка. Първо давай той. Това какво е, тройка или четвърка? 3+. Си е седмица. Мая тътка пълно с... Чакай пъти бе. Дай пауърбокса. Ако ни даде пауърбокса, само бокса. Не. И какво не е? Той на ход няма да се спреш да го копаеш никога. Ама то отстрани има нещо, ти нищо не си учител, човек. Не съм чистил. нямаше и сигнали. Той каквото ми каже... Той ти каза тъй. Той ми каза така да направя. Той, аз ти. Чакай, Мрънка го, ама... Не деруй друго. Чакай бе. Аз посуй Ивана. Айде. Ванка, те ли си? Давай. Желязо. Тройка ли? Цвят, копай. Голямо желязо. Същата работа го дай на тебе го къса. Кара го по-бавно, бе. Защото така... Нервничите. Или що нашия маската прибрали? Честно ти кажа, малко ще се съмна на такъв сигнал, дали въобще да спирам. Същата работа и на мен ми го дава тъй. Абе, Ма не бе, толкова си на някой разсейчица на котка да се натиснеш, що да не се спреш. Има нещо, много важно. сега ще мина в другия режим. И къса го, какво ще го... Това на ход няма да го купаш, защото ще се убиш. Где ми го... Сега го кръстосам. И така, честно, на кантар съм, ако съм на ход, говоря честно, без да знам си нищо. На кантар съм дали да го копая или Я не. дай да видим с тия техники. По принцип, ако му даде малко една идея по-чист, спираме го копая. А тъй като го пъка, или ще го подмина и ще кажа, мога да е капачка, отбира такива работи, или ще го копая. На кантар съм. Ако не съм вадил сигнал от 5 минути, ще го изкопая. Ако примерно съм вадил 2 капачки, отбира, ще го подмина. Тихо е. Я дай на тази, Тихо. дето няма сигнали да чуем как. Как ще работиш на Да. свободно? То навсякъде има сигнал. Само там няма. Обаче го хваща на зона. Ама зона, На фон, ама то на фон навсякъде е леко го зона. чува. На фон може да чуи 1 метър по-напред. Същата работа. Его Да, е. то го хвана. Там се лови желязо, между другото. Чакай да видим следващия. Мръдна леко хваща желязо. Не се пречат само това. Купай за ласка. Аз съм го намалил на минимум. На минимум съм го намалил. Там си има цвят. Това си е сигнал от всякъде. Я мръдни малко напред. Фал VGP Хикса. Защото всяка има сигнали. И тук има сигнал. И там си има сигнал. И там мале много сигнали. Защото силен апарата, защото силен апарат.
Седа дълбочина ги дава. И седи. Ей, бага и дуницата му. Дай на музика. Дай на музика. Дай кът каба гайда. Каба. Йо! О, браво, браво! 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 О! Браво! Тук излезе Делю Хайдутин. Да. Отиваш на Евровизия. Спечели първо място. Не, въпросът като е спокоен апарата, чува ли си го, не го чува. Ей, ба. То сигнал, ако го подминиш и директно те гърба с лопатата. 10 сантима отгоре го хваща. Край. Ама това е Друг ще дойде. Ама това е каба гайда, каба гайда. Аз исках, ама май Илия го е прибрал. Исках иначе иска да го дойде. Тук си има цвят. Абе, къде е Илия, бе? Къде е Илия? Единствено, само оня с гората пита къде работи и той лови. Илия, я виж дали е прибрал този маска. Тройката. Тройката няма го фана. Прибрал ли го е? Я Много виж. ми хареса как чисто лови сигнал и преди малко пет се стрели. Нямаше друга антена, бе. Тия новите Тя черни. даже нейната тройка е с по-малката антена. Охо-хо. Я го изгаси, бе. И ка свири, ба. Има една тройка с червено копченце отляво. За грунда. Това е на Мила. А, това ли е то? Да, да. Я дай аз да си го така. Не е на автоматик също. Автоматичното я забравяш. Абе, Васко, нямаше голяма антена за те черните за маска да надеш. Аз съм на 18 кГц. А, той е стройката. Да. А! Удри! Виж, че го фаща. Бе. Чакай малко. Не му пипай настройките, това ти е апарат. Еба, ти си чистия сигнал. Тъй, слагай му каникулит на копчета. Остави да така. Ти на колко сантима като се напълни? 27-8 някъде. И колко е голям? Колко динар? Не, по-голямо. Порядъка на 15-16 мм. Абе, 10 стотинки. Абе, динар, тъй по-хубав. Динарченци, да. Хваща ласката. Ти сега какво е, четвърка ли? Кой е това? А? Виж какъв хубав. Я малко по-бързо, отсечен. малко по-бързо, като на ход се едно, както го караш. Не, като на ход. Нищо спри. Не, чува го много спокойно. Аз Чува го, ама бавно. Ти толкова ли бавно караш? Да, ама като те примърцаш и се спреш и ще се таковаш. Не, да. Но всеки уред има скорост на мака, който най-добре чува сигнала. Там си имат цвят от всякъде. Го минавахме. Примерно, аз гледам, че много бързо ги мендилкат. Така ли ходиш го? Така ли ходиш го? Те ще заболя Аз на принцип хода постоянно е така. така, На всеки чак. сигнал отделям внимание. Така чак не, ама... Добре, така и не изкопахме тук денарчето. Нещо е горе-долу. Кое е следващия апарат? Давайте. Ява, Аз това повече е много съм страничка. Не съм го хващал в една. Не бе, чува го. Ако го издуй още малко, ще го чуе хептен. Гаси го. Ей, няма забрава от сгори град Краси. То зато и вадиш пръсти ми. Като пусне Powerbox човеко и балаше мамата в радиото 5 метра на всички. Аз съм тръгнала да се разхождам и си хода бавно. На те набавно се хващат сребърните пръста. Иначе къде ги А златните още на по-бавно. Ние така и не го пробвахме тази улица, твоята златната малката. Верно ли? Тя е фалшива, тото и не е злато. Добре, тя ти не е златна обицата. По принцип това го дават за по-дребни предмети. И си мисля, че може и да го чуи. Та е птицата.
На колко сантиметра е това динарче? Около 27, някъде 28 казва той, че му е лопатата. На една лопата е такава, фискърс. Добре. Ма това сега от какво зависи? От антената? Абе, кажи. От Кое? какво зависи? От антената? На автоматичен няма никой. Да, на автоматичен тройката не го вижда. Добре, каква е разликата сега? Къде е разликата? Мисля, някои апарата са си направени за да е по-спокоен, малко по-плитък. Къде е апарата? Там в кутията? О, да. Другото е по-голямата пита, хваща по-надълбоко. Абе, Васко, не можем да се приборим с тези шипки тук. Никакви такива. Че го нямаше пирата сега да го помня. Няма да ги. Вярно, че. То, има ли пират? Няма един. Има ли? И имам пират в нас с две антени даже има. Ама айде да... Но тук сега няма никой. С центъра на антената го виж. То не мога да лови в ръба. Не е само с центъра и с... Горе-долу с центъра го виж. Идеално. Нали по-чисто. Той верно ти е къс кабела. Къс кабел. И що ти е такъв къс? Аз мога колко съм го намотал. Защото тази антена нещо стара ми се види. Антената е стара, да. Ай сега копайте де. Де го чичумите с неговото апарат. Повечето сгънат сега. Без пауърбокса не ще го фане. Те ли? Но по-голови чисто с него. А това копче отзад, дихно, като Отдолу. пауърбокс, какво значи? Ми качва 10 на 15% от дълбочината при чиста почва. Ако не е ородено, да. Вкара повече ток Ако няма минерализация, антената. да има Кога трябва да е керамика. включен и кога да не действа? Когато ти е спокоен апарата, може да го пуснеш според мен. Поне не съм работил, с които работя с плъки, по-мога кажа. Но ако е много замърсено, ако имаш керамика, много такива неща, може би се смущава и по-добре да изключва. Но ти е спокоен апарат. Аз пробвам с бандитото така, поне е само случайен грунт, като отида, има места, където с много керамика, буквално пищи на всяка една керамичка. Намалям му леко на дълбочинката се почва вече почти да не пищи на керамика, грундирвам си, може да чуеш някой си. Я бега сега оттам. Леко оттам. Сега ще дойдат дивите патици. Това е уред за... Без този уред мога фаниш убийцата на... Намери чисто място, по да видим. Дай го по-така наряз. А, тъй. Нито става голямата ще го фане. Нали за злато по-добре? Виче, ако си познаваш апарата, що да не го хванеш? Не го лове. Да, бе, Кое? трябва да си познаваш. Това нещо. Трябва да си познаваш апарата. Това няма го Пускам ги не ги лове. Пуснем го, как няма го пускаме? Я да видим сега. Сега видим кое ще пускаме. Ще има много изрязваници тук на филма. Кумчовоч. Явно яка там. То сега се хващаш ласката. Дай ми чуш. Човек, това лови чушките. Само или ще го опитам. Верно, верно лови. Това на някакви други. Айде сега не дей го бута, ще го развалиш. Ти рови тук, рови да те видя да скочи направо. Пуснахте там за сателитните. Чух за пръв път как мялка. Викам, няма такова куче, човеко. Ами той и акато не сте го пускали ние. Както и Личо може да куче. Личо, оставай бе. Със сигурност има едно копче, от което да се пуска едно дет да се То гъси. отпред, тя го дай, то само чик и то тръгва. Това ти казвам. Не, де, бара апарата там. Защото Ядо ли? Там на Разбръкаме програмите ни. на ме... Опи. няма никакво. Сега ви Него дали... спектрата сега да видим мая малко. Сега ви дали истинските уреди, че той не трябва да го фащат. Точно с това. Не си го настроил. Не, Има ли значение програми и такива неща? Или? нямаме. Тя да няма значение.
Има, ама трябва да се смени зад кормилното устройство. Защото много вино пило. Лови го, бе. Лови го. Кой е сигнал? Той ако сигнала Чича Митя да е взел кирката до сега. Пламен си го купай този сигнал. Аз не мога да различа никакъв Аз не сигнал. съм взел нещо от тази Документирано е. Я го минем. Не трябва ли да е по-ясен сигнал? По-ясно изразен. Ти го Добре. карай го така равно. Аз понеже го знам, че е тук. Едва го лиза. Само, че те ще го лизнем почти във всякаква почва. Почти да е руда. А тук много е лека почвата. Тези страничните бучки. Май ни чушките, Абе. тя лови. Бай, майка. От лютото ще не е. То от лютото джипи хикса бяга. Лютото му пречи много. Айде, давай акато. Знаеш, че в китайския форум гледах джипита. Не са базика. Не знам колко са китайски и колко са джипита. 100%. Едно към едно е външно. Той вътрешно почти с малки изключения. Почти викаш, Да. ама не точно. Дайте акато да видим как. Абе, ще има ли ака или няма? Иличо е тук, я. Къде го е? Там Обади се. я дай, докато да го ръчкаш това, да видя аз какво става. Ще ми изкопайте и денарчето. Дайте го тоя ака, бе, запалете го. Как ще го палим пъти, бе? Еми, с копчето. Само. Аз съм смел безотговорен, Иличо, ще пробвам. Да, ма то тук, бе. Отпрете копчето, включвай го и тръгвай. Не там, бе, отзад е копчето. Го. Да, видя го. Ате. Го, то тръгна. Влака за Перник тръгва от 6-ти коловоз. Даня, чакай да... Чакай да им това. Даню, може да пробвам. Гасете ги, бе. Уй! Това с най-малката антена. Може да се услуга. Чуване. Ела по-близко, защото И те са това. порядъка на от плюс 63 до 88. Кой е това? То ако не го вкараш, няма как да фани. Ако го не вкараш, Аз се казвам. паста отпуска. Обаче е много тихичко. Той си го намалил. Я дай обицата, идете. Я фарли тук. Ще издъни. Ще скъса. Фаща. Да, бе, знаеш какви древни работи. Ама то, защото сега е... Я стой. Я, нищо не Не фаща. може да синжирите тук. Ама ти си джири имаш. Не е честно. Фаща му вътре в кухината. Що, не мога да фане обицата? Той има уредени камъни. полза злато. Я си ме На ръка. сребро, бе. За кой обица? Наистина и така искам да го пробваш. Без слънце, без нищо. Да. Айде, бе, той го скъса. .3, 0,4 го дава. Добър, дай това да им какво ще го даде, няма го чуй. Абе стига как няма го Абе, чуй. тъй как? Ако не го чуй, Чакай, бе, малко, как няма. хвърлям го в Чуй, те огъня няма и го скачам чуй. 23 пъти Я, отгоре. бе. Взе го. Ето бе. Ей, ба, малко, чакай малко, че. Пусти си апарата първо. Ай, пуснал съм. Останал си. Какво стана, бе? Не съм го пуснал. Тук има спусната парада. Не съм аз. Мило само си пуснал, а те са еднакви тройки. Я, това Мило, от виното да ти кажа. Ба, малко, стига. Чакай, дай, си дай. го гасил, бе. Чакай, бе. Си го гасил. Така, Я, бе, я да. Чакай, бе, че. Чай да го гаси, после ще... нашите не се смущават двата толкова. На, Я жълни на чекия тук. Чай, че е старвах да е. Аз да намеря на око да го. Ти до сега с обицата ли мета, бе, въобще? Дай. Ти без това се ли мяташ, бе? Еба си, майка. Я намали това, дисциплината. Сега ще мина в другия режим. Давай, Ще на мълчаливка.
очеливка. Минавам ти в мутито. Някакви такива къса му копай ги Значи вади един въздушно такива слово, ама малки тестура развивата не може. Как го усещаш този звук, не знам, той го къса едно такова. Я да е по-пред леко, малко по-високо, по-високо. По-напред, значи тук съм на един пръст вече. Трябва да си жула пръстите в нея. Питате. Я дръж неподвижна. Добре, хубаво. Де ти сорото е? Аха. С мила двамата си пречите. Оста! Давай черно. Я им на тази единичка. Е, тук вече чакай. Васко, я гаси, бе. Абе, стига. Я сгаси, Васко. Аз искам да се отдалеча, бе. Ами Други режим. купуват си по една такава бица и почвате да тренират я. Това е тип мълчаливка. Нямаш батерия. Не, аз им променям тук звука. Няма и батерия, май, а? Я го си да видим. Честно ти кажа, такъв сигнал ще си го копам. Ти Да. кой сега? Гола маски, но? Какво стана? Няма го е сигнал, На мълчаливка го дава пак. Минали го на мултитон, почва ако го пък. Чакай се, да си го след това. Опа! Я? Да, мятай го, че не мога. Не целия сенджир. Ба, не чува никой. А? Ти какво мяташ, бе? Ти виж да не мяташ, бе, ще убия, бе. Его. Ще гоним юрдечки да има. Не. Чай се, застопрям го, дай. Да, го на тел, бе. Да, виж как, даже съм ти обърнал наопаки с. А те, повече злато ще слагаш. Абе, шкръст. Ти има нещо много тънко ми дай. Дай го, гледай. Единичката най-чист сигнал. Айде, следващи. Дай, Паша, пробвам. Джипито, моля го хванете Пробвам ми. на автоматично и бао, май. А како, как? Ти Не, ти сам ти Не смеем, не смеем. Я? Аз съм го трил, виж как. Да. Малко, да. Кава като цигарети, малко да ще хвара. Значи жула си пръст. Какво прави той сега? Отдалечил малко. Ало, Пламен, какво прави? Го бита? после ще те звъдна, че правим тестове. знам какво Бао, правиш. май, като чуе. Ага. Питай Евгений, бе, Евгений. Да, напред е. Абе, кажи му, не се прави на луп. Айде, Я. питай го него. Че снимам те. Аюла ви знае. Това ви знае. Бе, чакай, не ти трябва да знам сега. Единичката го е най-добре. Да знаем какво пределно количество можем и не можем да ловим. Значи я пак да видим с какво правим тестове. Това колко е от грама? Визната е там, ще Ето везничката. Да, е везната. Абе, елат. Тук не можеш ли да държиш там тъмно, бе? Там е тъмно, бе, човек. Абе, не е тъмно, бе. Ето е, пускам, нулирва се, дай да показва 0. ще я мират сега. 0,64. Да. 0,64. Ти... Това е от грама. А ланеца колко ти е? 19 грама и половина. До 100 грама ги лови. Има повече. Това е ака. Ти даже много близо го дава вече. Много близо го да. Иначе... Ще сега правя. Ама то сега така го фаща на недискриминационния канал. Гледай къде го... Дискриминация го фаща. А, да, сега да. Значи гледай, това са 4 пръста. Айде, 3 пръста. А другите трябва да си търкам пръстите в. Фаща го идеално, бе, няма. При положение, че аз не му разбирам както трябва да бъде. Сега тук инцидентно излизам.
Дай майсторката, майсторката. Специалистката. На Той кой бузиго. сега? Маска кой? На бузиго. Маска 3+. Охе! Маркето го шува в своите сили. Е по-слабо. Тя малко го сили. Чай, да го маската, дигни само. Абе ти, Ела насам. Не питата, не, то не пречи то. ти май хващаш ласката. Не. Не го Там настроя. не моите са много букуци. Не може Не го да настроя. Това е фатката да го настроиш между Само дигни горе две джипки. и леко да си на фон. Волен как грапа и в кал. И в калта измъква. Не. Какво искаш повече? Значи това като си търкам пръсти по другите не ги лови. Виж, да си търкам пръсти, виж къде ми обицат. Гледай. Не я приближавам. Ако я приближа, вече е отделно. Долу фаща. Айде дай сега да видиш другите въздушно па къде лови. Ама те на дискриминация. Абе, на дискриминация както е? Много се кара това. Абе, дигни го по тия. Хубава почва. То добре му е да го заровим в зимата. А, точно! Ама после ако не мога да намерим. Ами моля багета. Валим багета. На милко моля багета ще пуснеш, бе. И как? О, то не чува никой. Не чува пителето. Та с браскалка. Това като джипи. Да не валя метъра. Метър. Ето е това метър по-силен от този малкия метър. Три пъти. Той е много по-нов. Много по-нов. Много модел. Как го щупи на две гледи, видя ли го? Новия модел. Аз се прибираме лопатите, не че не Я чакай тук, какво се разправят? Тук се сбият вече. ще се сбият. Тук се сбият вече. Оправдавай ми се. Какво се прави? Играх ми тук, удривах ми джипа, не мога го изкарам и от... Кога беше паднал в преспата? Васко, виж какво разправя това, че си закъсал геройски с джип. Няма закъсване. Минах с голфа, дето ти закъса с джипа. На сухо, Мамане! Он не минах от там. имаш ли сняг? Какво Какво тогава? Отварям си вратата и бутам сняг, той ми разправя, че... Ама минах с голфа, Ама който сте е минал- със спортно окачване точно толкова. Ама от без земята. сняг, без сняг на поляната си минал. Да, Тръгваме ли? чакай, че тук стават. Снимай там, бе. Ай се. То ти фаща с инжира. Я да видим, това е новата гайдуница. Най-новия модел гайдуница. Чай, ловите апарата бяга на страна. Верно. Чакай. Колкото е 10 сантима. На другите го търка в тука. Гледай къде го лови. Да. Следващите тестове ще бъдат в пръст. Гледай, Той е 20 сантима. гледай. Ето, да, виждаме, да. Ето го победителя от днешния тест. Да, така, ето. Браво. Тракеца! Чакай, никой не пробва това на колко фаща. Какво е това, бе, човек? Чакай една... Неговия пинпойнтер. Там е пинпойнтера. 20 стотинки от не знае на коя година. Съжитен клас. Включи го. Включваме го на Алметал. Мани. Дей да го къпеш ованата това. Голяма работа. Дей да го къпеш ованата. Какво сега, тръгваме ли? Тръгваме ми как? Кой на къде ще върви? Ами дали ще вървим да видим там за